Най-лесният начин да бъдете красива, бързо и с дълга коса е да си сложите от френските кадрици. Поставят се по същия начин като Ариел, който вече вие познавате. Има много варианти, при които мога да ви го поставя. Имаме много видове цветове за всеки. Имаме подходящия цвят. Разгледайте в сайта и изберете. Намерете кой да ви ги постави и ще бъдете прекрасни. Можете да видите страхотното качество на нашите френски букли само и единствено ако си ги поръчате. И ако намерите кой да ви ги постави, ще изглеждате като принцеса. За плажа това е страхотна идея, защото толкова лесно се поддържа косата. Можете също да е на опашки, на плитки, плетена отгоре и отдолу на букли. Ефектът е страхотен. Може да се поставят по същия начин, както се поставят и Ариел кадриците. Има ги в много цветове. За всеки подходящия цвят можем да го предложим.